Общо 25 дела по случай на загинали в пътни инциденти деца ще бъдат преразгледани. Това стана ясно по време на среща на родители на жертви на катастрофи с министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. Предстои следваща среща, на която би трябвало да присъстват представители на парламентарни групи, на прокуратурата, на КАТ и други институции, от които зависят законови промени. Нашите искания продължават да са едни и същи. Значи правото на отказ от алкохол, наркотици да бъде криминализирано. Когато има убийство с превишена скорост, както в нашия случай, три пъти над допустимото, да не се водят убийства по непредпазливост. Няма нищо непредпазливо да се качиш пиян, другиран, да натиснеш педала и това да се води убийство по непредпазливост. В случая имаме дела, които се точат по 7, 8, 10 години, имат право да не се явяват на дела и така нататък. Това нещо да се прекрати като практика и да се гледат по бързата и съкратена процедура. Другите искания, които са до 10 минути при катастрофа, първото пристигнало длъжностно лице, до 10 минути да се обади на близките на пострадалия, защото в моя случай, в още много други случаи, или разбираме от новините, или сами си ги намираме. Другите искания, които имахме, значи разумни и максимални срокове за издаване на първа, тройна и петорна експертиза, защото сега изобщо не съществува такива срокове, когато станат. Другото, което искаме като срокове, тези експертизи, когато отидат при прокурор и при разследващия следовател, там също да има срокове и да има максимално бързо произнасяне или да кажем някакви си 3 до 5 работни дни. Надяваме се министрите да се свършат нещата и да имаме по-строги наказания, да си получат заслуженото,